Министърът на отбраната на Съединените щати Джеймс Матис заяви, че офанзивните операции срещу терористичната групировка Ислямска държава в Сирия са навлезли в последният си етап. Той очаква фокусът да се премести към запазване на завладените територии вместо към въоръжаването на сирийските кюрдски бойци. За сега обаче няма още решение за спиране на оръжейните трансфери към бойците от силите за защита на народа, въоръжените отряди на партията Сирийски демократичен съюз. Ако силите за защита на народа са вече въоръжени и коалицията е прекратила настъпателните действия, тогава очевидно няма нужда да ги въоръжаваме. Трябва да гарантираме сигурността с полицейски сили. Това са местни сили, които ще съблюдават да не се върнат обратно бойци на ИДИЛ. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп уведоми своя турски колега Реджеп Ердоган в телефонен разговор миналата седмица, че Вашингтон само осигурява военна подкрепа за партньорите си в Сирия. Турското президентство обяви, че Съединените щати вече няма да снабдяват с оръжие кюрдите в Сирия. До сега Пентагонът не е отишъл по-далече от това да каже, че разглежда корекции в доставките на оръжие за сирийските кюрдски сили, които Анкара смята за заплаха. Попитан дали това в случая означава, че Съединените щати ще спрат да въоръжават силите за защита на народа, Матис отговори: да, ние се придържаме стриктно към обявените от президента Тръмп линии на развитие в Сирия.